Социалистите научили за събитието от репортаж на военния телевизионен канал. От филма е видно, че почетният караул поднася венците пред плоча, поставена от политическата сила, към която принадлежи министъра на отбраната. Нали така, господин министър? Поставена от БЗНС тая почетна плоча и касаеща спорен момент от най-новата история на страната. Поклонението на остров Персин не се отнася, според мен, към спорен казус, а към абсолютно безспорен момент от нашата нова история и изцяло в духа на буквата на закона. Припомням ви, че със закон от 2000-та година комунистическия режим, установен през 1944 с помощта на чужда сила, обявила война на България и в нарушение на действащата Търновска конституция е обявен за престъпен. Исторически доказан факт е, че в лагерите на смъртта, сред които и Белене, са били изпращани достойни хора. Противопоставяли се на произвола на властта. Най-много хора, разбира се, вие тук споменахте, са били репресирани от БЗНС, но имало и хиляди социал-демократи, демократи, борци за национално освобождение и обединение, дори анархисти, православни, католически свещеници, протестанти, пастори, представители на малцинствата и всички са страдали заедно. На страховити унижения са били подложени и достойни български войни. Само в периода 1951-1953 година през лагеря Белене преминават, обърнете внимание, 92 висши български офицери. Много от тях са герои от Балканските войни, Първата и Втората световна война. Мнозина намират смъртта си в този лагер и то при неизяснени обстоятелства. Министър Ненчев обясни, че военнослужащите са присъствали по негова заповед и съгласно член 589 от Устава на войсковата служба заради присъствието на председателя на Народното събрание. От опозицията попитаха и защо деца от основното училище в Белене са представили възстановка на събитията от преди 60 години и са използвали пистолетчета. На въпроса отговори вицепремиерът Ивайло Калфин, който заяви, че не приема събитието, но... Няма национално или международно законодателство, в което да се спре или цензурира подобно участие, при положение, че то се случва с съгласието на децата, родителите и учителите на училището, в което те учат. Разбирам, че фактите от онези дни и години на терор на това място не са ви удобни. Но истината е, че забрава няма да има. И в този смисъл аз ви благодаря, че непрекъснато повдигате трета седмица този въпрос. Да, ще има и музей. Децата със съгласието на тяхните родители направиха възстановката, но не с оръжие, както твърдите вие, а с бутафорни пластмасови пистолетчета. Елате следващия път. Приканвам ви всички. Харесва ни или не ни харесва, но това е нашата история –